Как да заговорим всеки, който пожелаем. В TikTok ме имаш около 2 месеца, така че идвате и в Instagram да не се изгубим. Има 3 стъпки. Закачаме, разказваме история, въодушевяваме. Как да закачим? Може да бъде комплимент. Комплимент обаче е искрен и ключовата дума искрен. Ако не, просто не го използвайте. Второто, може да забележа нещо приятно. Ако е нетворкинг, може да бъде, например, красив полюлей. Или времето е хубаво днес, или времето е толкова мразно днес. Никой по дяволите не го интересува това време. Въобще не ме интересува полюлея. Но това е такъв бридж между вас и човека, който иска да заговорите. Не трябва да почнете с някаква тема за квантова механика и преход на частицата. Просто вашия събеседник може да не потегли този разговор. И не трябва да сте тежки и толкова бързо. Втората стъпка е история. Когато вече закачихме, сега трябва да свържим тази закачка с себе си, с нас. Създаваме история. Беше мразно тази сутрин и не можа да си запаля колата по дяволите. Цяла сутрин мислех, че просто няма да успея на това събитие. Може и без по дяволите, зависи от контекста. Стъпка номер 3 – въодушевление. Вече тук вашата задача е да хвърлите топката на другия човек. Не е окей да говорите само през цялото време за себе си. Това е най-страшното, което може да направите. Сега хвърляте топката на събеседника. Как е вашето утро? Аз съм Иван, между другото. Или често ли идвате на тези събития? Знаете, че ако вие започвате разговора и се възприемате, сякаш сте лидер в тази комуникация и сякаш сте по-осведомен. Говорете. Приятно е.